И здравейте хора, аз съм Стефан и добре дошли в новото видео на Minecraft, където ще играем в Hypixel с Lilkosu Gaming. Линк към неговия канал ще може да откриете долу в описанието, защото той също качва видеа, но не толкова често. Той аз не качвам толкова често. Защото компютър ми е шит в момента. Да. Иначе, Упси. да. Да започнем. О, фак. Да, нека да започваме първата игра. Да. Да, Косио. Добре. Ще играем на мапът Оркестра. Играл ли си на този мап, Косио? Или Lilkosu Gaming? Да, играл съм. Най-после правим колаб, между другото. Да. Ти, Абонирайте се и за неговия имаш канал. компютър вече такъв. Имаш достатъчно силен компютър вече. Да. Аз се предпазвам или ти? Ти. Аз отивам към диамантите. Ах, ти малък шмикер. Смисъл, смисъл. Да, точно така. Не е да се държиш в клиповете, не е да се държиш професионал, просто да се забавляваш, смисъл, държиш както си искаш. Да си е по канал, например, нали? Да, ясно. Както, да. Аз не се държа професионално, защото аз не съм професионален ютубър, който изкарва милиони на клип. Dream be like. Да. Добре, аз ще Godbridge-на. Така. Woo! I'm coming. Бързо. Стеф. Да, той. Мерси. Да, аз съм слаб. Да, ясно. може би не. Не идват реално. И те имат също ни бед дефенс. О, чакай, ти можеш да си къстомайзнеш инвенторито? В смисъл? Не, в смисъл, Hotbar Manager. О, вау. Аз мисля да не си го слагам, защото никога не се знае кога си слагам айтемите и не искам да си ги. Идва едно Най-хубаво дете. си е оригиналът. Идва едно лошо дете. Май падна? Да, падна. Това да не... Нямам блокове, но тръгвам с каквото имам. Там чупат легла. Аз ще отида пак към... Да, О, и двамата си щупиха леглата. Добре, това е хубаво. О, Стефчо, той... Както Ага, той ме комбува. Другото... О, Стефчо! Убий го, не стой там. Стефчо, убий го! Не мога да го стигна! Стефчо, той ще скочи. О, не. Айде. Беше приятно, Стефчо. Уау! Така. Ако... Колко е скейт. Яу. То е скейт. Не знам защо, обаче всеки път, когато снимам клип, винаги когато аз снимам клип, все едно съм пред някакви хора и трябва да им кажа нещо професионално, ама това не е... Смисъл,
трябва да се държи както аз и се държа в смисъл. Защо казвам смисъл през 5 секунди, човек? Тевчо, не се бий сам, защото може има много голям шанс да умреш. Що стана? Така. Интересен факт. Колко неща ще чупите, бе? Чупите по 10 кг на ден. Така. В О, това е левел 3. канала на Yokosi Gaming Double kill. говори на английски. Тъй, че за Да, хората, които не знаят защото- английски, Ма не знам смисъл, малко аз лошо. заради английски аз се справям. Много американци ми гледат клиповете и има Колко 100 и нещо абоната. и 15. Да, Беше ли? 115 абоната. Не искам да флекси или нещо, ма. В смисъл. Ще се само... Так, Да, ще се самоубия. когато започнем втората игра... Не искам да казвам думата смисъл повече. когато започнем Това звучи много втората кринж. игра, ще се върнем. Тъй, че до тогава. Окей, хора, ние сме обратно. Започнахме втората игра. Първата игра не спечелихме, но случват се и такива работи. И сега чакаме да почне втората игра, която трябва да започне след 10 секунди. Да, Ама то липсват двама. вече не. Има някой в 213. Не е като хотелността, бе. Този, който Защото ти каза, той е в 112, в 200... той е левел, Не те разбрах. че е ниво 213. Значи има трайхард. О, шит. Така. Мразя си живота, защо имаме трайхард в този свят? Този свят е пълен с лоши хора. Така. Да не казвам какво, защото ще те демонетайзнат, ама ти дори не си монетайзнат, защото нямаш 1000 абоната, нито пък аз. Червените ни ръжка. Тоест не мога, понеже нямам 1000 абоната, не можем да слагаме цензура ли? Не. Просто за всяка swear word, който е така лоша думичка. О, толкова отбележа! О, майко я! О! За всяка лоша дума просто ти взима по-малко от парите, ама ти не правиш никакви пари, така че... Да. Нали? Защото, нали... Дай да скачаме, давай ти първи. Защото нямаме 1000 абоната и на 1000 абоната ни отключват Да, остави го назад, Стефчо, отиди назад. Успокой се назад. Умари. Да, Томи, Няма да всички го знаем. Той Спри Между да, другото, матч имаше такова... спри да казваш някакви известни ютубери, че трябва да ги слагам в описанието, ако искам. Чупат ми леглото, just in case. Готово, бътнах. Just in case, какво това не прави смисъл. Сивите ни ръжкат. Не. Лево 105. Опих лево 105! Бе. Сега вече щупиш легло на левел 105, няма ако да- искаш. Няма да е лошичко. Не им слагай в описанието, какво? Ой. Аз... Да. О, не.
О! Виж като ме двама! Умрях с 2,5 горе-долу стака блокчета. И съм съднат. И сега няма да си купувам нито едно блокче. В момента снимаш ли още? Да, снимам. Нали сме в клип? Шигувам се. Поне бутнах ли единия? Мисля, че не. Good times. Double kill. О, тук! 213 и 105. Значи ето ги те Добри хайтите. времена. Значи аз съм бил добър, бе. Не, просто те Казваме са кой е слаби. левна в момента. Това е Infamous Technoblade. Ion Tube. Може ли да го сложиш този в описанието, моля те? Кой? Фрион. Не. Няма да слагам нищо Ой! в описанието. Ой! Не, Аре бе, каза, че ще слага всеки ютубър, който споменем в този клип. Не. Убий го, Стевчо. Бео. Аз съм на много малко в момента. Не ми харесва този факт, хора. О, не! Не. Ще го убият още веднъж. О, страх ли те? Страх ли те? О, страх ли те? Остави го на малко. Бео. Мерси. Таки нещата. TNT. Един файбол. И още малко блок. Ма аз бях на малко. Сега ще се правам да направя трик, клъч. Това е сив, което е лошо. Прескочих го. Между другото, на то минит го е... Карай. Казвал го е в клипове. Има такова правило, което ако не псуваш в първите 60 секунди от клипа, няма да те демонетайзват. Нас не ни пукат това още. Ще Ауч. видим. Зависи колко... О, той ни чупи, ще ни щупи легото. Той те подмина. Да, чупи. Щупиха ни легото. И ме убиха. Да, знам. И да. Следваща игра. Всичко става като по команда. Команда. Така. Дай да се снимаме за тъмнейла, ако искаш. Ей, не, тук има много хора. Този човек иска да втъмне. Няма да си в тъмнейла днес. Thumbnail. Saved screenshot. Колко много неща. Ей, Стефчо, искаш ли да чуеш нас? Да, ти малко железо. Хвърли ти е Тито. Хвърли го. Не. Стефчо, я не кажи как преди заснемаше клиповете. Те може хората да ти погледат старите клипове, ма обясни ни отново, защото някои може да не искат. Така, Обясни ни как снимаш. понеже, О, майко! понеже бях най-професионалния ютубър, както си чакай, после ще обясня, като е по-спокойно положението. Чувствам се много добре в момента. Така. Понеже I feel всички good. знаем, че аз съм най-професионалният ютубър, няма ти главата. Ти умери? Не. Значи ще трябва да ида до теб, до островани. Значи, понеже
Ясно. Знаеш, има компас. Понеже не знам, че има компас, ама ти я нямаше главата. От време на време Окей. така бъгва. Понеже всички знаем, че аз съм най-професионалният ютубър, нали? Няма какво да се лъжим. Да. С милиони Добре, сабскрайбъри. Да, я дай си мерим левелите. Чакай. Аз... Си левел 19. Ти пък си левел 16. Така, понеже аз съм най-професионалният ютубър, имам най-добрата техника. С- И слагах кутия, М, понеже за да снимаш клипове не ти трябва професионалната ултра мега гига техника. Слагах, Да, твой компютър всъщност не е. слагах кутия от бомбони, понеже на стая компютър, на който играех, нямаше как да снимам с OBS, понеже паднах. Понеже беше много стая. Защото компютъра Беше доста стая и нямаше с колко FPS с... на някой може да им е смешно, но вървеше с около 7 или 8 FPS. Което за мен тогава беше много. Здравей! Що се бия сега? Докато сега може да погледнете горе вляво. Ми върви... Убиха ме. Ми върви с 400, 800, 600 FPS. Доста повече от преди, нали? Слагах кутия от бомбони. Върху нея нещо, което да ми държи телефона. И телефона ми да снима с камерата. И съм на супер малко. Не мога да обясна това. Идва. Тъгрък, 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 тъгрък. И ме убих. О май гад! Следваща игра. Слагах се телефона да снимам с камерата и трябваше да имам памет на телефона, за да мога да снимам по-дълги видеа. И трябваше трик, стари клипове и такива. И да, и нямаше как да ги обработвам. Но той технически по принцип споделил си екрана в Discord и снима клип и върви с 400 FPS, 500 и 600. там. Буквално, не толкова, да, зависи процесор и как се карат това. Да, Човек, и снимах. смисъл, не ти трябва такава RTX 390 по 9 бона, човек, не ти трябва толкова скъпо нещо. Да. И така снимах. И когато нямам достатъчно памет, какво става? Клипът спира. Автоматично. Телефона гръм. Но вече телефона само не греми. Може ли да кажа историята, че когато помислях, че компютърът ти гръмна? Не. За сега. Вече я казах, така че я казвам. Не. Когато Не, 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 ти не, клипа на... Не. Моля ти се, не Когато кажа. се си качи... Така. Когато си качи клипа на CSGO... Ако някой не го е гледал, ти ще му спойнеш. Ти ще му спойнеш. Ако някой не го е гледал. Имам тъната. Просто заглавието е лек лагно. И той си помисли, че компютърът Лек ми лагн. ще гръмне. Защото той те хайграундва. Щеше да е добре да кажеш по-рано. Не преди да... Не Забеляза след го като точно веднага и той беше точно над нас.
И общо взето, преди снимах клипове, като трябваше да имам памет на телефона. И ако нямам, записът автоматично спираше и трябваше клиповете Ма ти да си бил са... някаква легенда, човек, като си ги снимал тия клипове, в смисъл не знам как си успял да ги качиш. Убих един. Гейминг град, ако някой си го спомня, това беше един проект, който и така и не успя. Защото той чиитваше и си даваше неща. Използваше команди. Това ли трябва това ли трябва да е първото нещо, което ще кажеш? Да, защото беше така. Да, но О, много съм добър. и какво? О, когато флексиш пред хората, човек. Аз в предния клип на в последния клип на Майнкрафт казах, че Казах, не съм... ууу, и той падна, ууу! В последния клип на Майнкрафт казах, че не съм най-добрия в PvP-то. И хората го разбраха това. Но това, че ти читваше, е факт. И хората трябва да знаят факти. И така и не им казахме защо. Спряхме поредицата. Просто спряхме сервера. Да. Мен ме убих. Нюкдотс! Супер с тях. Не, той се осъзна. Так, так, так. Аз Тевчо, по принцип, като играеш с мен... Харесва ли ти да играеш с мен? Нека такива въпроси пред камера и ни сме. Yes. Контент. Всичко е контент. Всичко е за Това го контента. запомни. Аз ще бъда честен. Bio My Place. Истината излиза. Защо не скачаш нагоре? Как бриджваш така? Лесно. Като задържам Shift. Представяш ли си? Не, отивай нагоре, човек. Така не е хубаво. Хубаво за здравето. Вау! Блокира ми пътя. Толкова тъжно. Дали ми харесва да игра с теб? Трудно е да се каже. Някой път ми харесва, някой път не. Защото доста често ме дразниш. Рип. Те са дошли. Едно такова. Три такива. Да. Цък, цък. За мен те са дошли за нас. Аз с какво те дразна буквално? Кажа само гадното, човек. Next game. Чакай. Къде е той? Като има нещо по-интересно, ще дойдем. И той умря. Във войда. Да, ти няма как толкова бързо. Няма как от толкова далече да... Ама дъбъл TNT направих, обаче не... Аз трябва да се науча първо с едно, после с две. Първо, аз не те дразна толкова много. Понякога, много е рядко. Може да поспорим за това. Може би преди, ама сега е по-различно. 500 Кажи си, Симо ме видя в IRL. Флекс! За OG-тата от канала. Знаят кой е Симо? Да, той ти е най-добрият приятел. Йъп. Йъп. Аз не съм ли ти? Пиксат.
Ти. Ти... Най-добрия... Да, аз. Най-добрия... Не. Но добър? Да. Кой казва, че съм най-добрия? Ти пита, аз Кой не съм казва, ли ти че съм... най-добрия ти приятел? И аз отговарям. А, Аз също... че съм добър на играта. Аз те използвам само за да вдигам левели на Bad Boys. Майко мила. Щенк. Да, убиха ме. И се спамвам и някой се пела да ни щупи леглото. И ме уби на всичкото отгоре. Убих го след това. А ти къде си, Косио? В Хеван. Ясно. Аз не бех с твоите приятелчета, докато ни щупят легло, докато ни чупеха леглото. Колко ще игра... Я погледни колко е дълъг клипа. Ей сега. Това може би е последната игра. Просто искам да се превам да Fireball джъмпна и след това да пусна TNT-тата. Или да TNT джъмпна. I like puppet. Файерболите не решаха Endstone, нали? Да, ама... Зависи. Пробвай. Мен ме бутнаха. Ей, сега се връщаме. Аутро. Еми хора, Аре бъдем в... това. хора, благодаря ви, че гледахте. Ела тук пред мене. Това. Ти си в F5. Знам. Аз съм пред тебе. Еми, хора, благодаря ви, че гледахте. Това беше от нас. Ако клипа ви е харесал, Къркни го това, моля те. ако клипа ви е харесал, Съжалявам, просто майка ми влезна в сет. ако клипа ви е харесал, Почти от начало сега. не, няма да почвам от начало заради тебе. Благодаря ви, че гледахте. Ако клипа ви е харесал, може да се абонирате с камбанка, за да не изпуснете някои от следващите видеа. Да дадете по един лайк за клипа. Благодаря ви, че гледахте. Чао и до следващия път.